Гледате Калейдоскоп, уважаеми зрители. Тук при мен в студиото е Виктория Петкова, автор на поредицата Българознайко. Здравейте! Здравейте! И друг път сте ни гостували тук в студиото. Интересна поредица издавате. Тя е свързана изцяло с българските традиции, българската история, българските обичаи. Вече обаче има и доста по-голям интерес. Вие продължавате да обновявате с нови издания. Четвърта книжка е пред нас. За какво се разказва в нея? Точно така, четвърти брой вече е тук. Всъщност темите, които сме комбинирали, отново са много интересни. Те са всеобхватни. Както има момент с българските традиции, обичаи, значението на българските шевици, така този път си позволих да спомена и Васил Левски. Тема, която е много близка до сърцето на много българи. Много позната и в същото време много непозната за децата. Ще кажа защо. Те са свикнали да възприемат Васил Левски на един пиедестал като герой, който, разбира се, той заслужава. Но е много хубаво и достъпно за тях да разберат всъщност какъв е бил Левски като човек. Той е много обичал децата, бил е преподавател, имал е невероятен подход. И всъщност мога тук да благодаря на неговата потомка Христина Богданова, която ми предостави техните родови истории, от които аз почерпах удивителна информация за Левски и мога да кажа, че за първи път в живота си успях да се докосна до него като човек и да разбера същността му. Кое е ще онова нещо, което ще достигне до децата? Защото в книжките са за деца и информацията е предадена по такъв начин, че тя да стигне до тях. Кое е любопитното, което ще запомнят децата? Надявам се, че от всяка тема ще запомнят нещо специално любопитно. Специално за Левски в случая. За Левски. Ами, че... Лично за мен, че всеки народ, че свободата е свещено право на всеки народ. И че всички можем да живеем заедно въпреки различията, защото той ми е дал много нагледен пример за това, който аз съм споменала тук в книжките. Освен за Левски, засягате и други теми. Всъщност, може би трябва да кажем, че съвсем скоро Българознайко ще достигне до седмия континент на планетата, което го прави доста голям по мащаби обхват на тези истории, които разказвате. Да, това наистина е прекрасна новина, която аз все още не мога да осмисля напълно, защото и за мен е нещо много голямо. Тъй като книжката по различни начини, чрез хората, чрез родители, приятели, стигна до всички континенти на Земята. Получаваме невероятни снимки, съобщения, които наистина осмислят работата ми. И само Антарктида остана последния континент, но благодарение на българските полярници, съвсем скоро, до броени дни, книжките ще стигнат и до Антарктида, с което стигаме до всеки континент на Земята. Те няма да пътуват по стандартния начин в куфър. Ние ще видим как ще пътуват книжките след малко. Обаче там няма деца. Защо? Защо отиват книжките там? Какво ще се случи? Няма деца, но има библиотека. Има българска библиотека. Да. Те ще са част от библиотеката на нашите полярници. Също така смятам, че въпреки, че книжките са предимно за деца и много възрастни могат да намерят по нещо за себе си в тях. Нещо, което друг път сте казвали, като че ли учители в български училища по света ги вземат като помагала всъщност. Да. Защо? Какво? Кои са темите, които вълнуват българите зад граница? Защо се спират на подобен род книжки? Всички теми, които вълнуват и нас, вълнуват и тях. Дори мога да кажа, че понякога те са много по-чувствителни на тези теми. Това е необходимост, тъй като има проблем с дечицата, които все пак са от смесени бракове, има езикова бариера, културна, ако щете. Затова книжки, написани на достъпен, разбираем език, са нещо полезно, което ги доближава по някакъв начин до страната им. А кои са другите теми, които обхващате вече? Всъщност, да. Книжката вече е налична. Кои са другите теми, които обхваща? Една също интересна тема е свързана с тракийката Европа. Една легенда разказва, че Тракийката Европа е дала името на целия ни континент. Това е най-старата географска област, всъщност, която в последствие става име на континента ни. Откъде се здобивате с тези истории? От всякъде. Черпя информация както от исторически извори, така от народния фолклор, така и от конкретни специалисти, с които се запознавам по пътя.
Сега в част от книжката всъщност е и темата за дърветата в народната вяра, коня в народните представи, шевиците отново. Също така намирам и начин по интересен и достъпен начин чрез стихотворения да им разкажа някои сложни обичаи, например, които са част от нашия фолклор. А какви специалисти използвате? Само дипломирани, ако мога така да кажа, или хората на място, хората с предания и легенди от уста на уста? Ако трябва да съм честна, предпочитам преданията, предпочитам тези моменти, в които човек разкрива част от душата си, защото всеки тръгнал по този път, търсейки информация за нашите корени, по някакъв начин е едно цяло богатство и една книга. А тук засягате една много популярна в нашите представи тема, идеята и силата на дървото. Да, дървото в народната вяра. Дървото в народната вяра. Защо дървото в народната вяра? Какво е дървото в народната вяра? Ами, както казват нашите предци, дърветата имат душа. Те не са били просто средство за огрев или за строеж на къщите. Дърветата всъщност придобиват много качества, приписват им се много качества. И за всеки един обичай, за всеки един празник има строго определено дърво, което се използва и има причини според народната вяра за това. Тук сте описали някои от примерите. Да. Да, имам няколко любими примера, между другото. А кои са те? Бряста, например. Той е добре познат и описан даже от много писатели и поети в българската литература. Да, бряста се оказа много специално дърво. Всъщност, идеята на бряста тук е, че под него не може да мине лоша мисъл, лошо дихание или злина. И нашите предци са казвали, че той е дървото, което задължително трябва да се посади в двора на къщата, за да може живота на семейството така да мине под добър знак. Дряна също така е много популярен в българските традиции. Какво послание носи той? Дряна, както знаете, е част както от трапезата за бъдни вечер, пъпките, които използваме от дряновото дърво, така и от сурвачките на коледарите, гегата. Но защо? Какво послание ни носи той? Ами, всъщност той внася здраве, късмет, плодородие. Какво още засягате в книгата? Виждам и приказки отново, свързани с българската памет и с българските приказки, които са се предавали от уста на уста. Да, има и приказки, има и информативни текстове, защото все пак, освен на приказката, ние трябва и да поднесем информацията на децата, с която те да обогатят знанията си по някакъв начин. На мен ми е любима темата за тайния код на българските шевици. Който продължавате от предишните книжки, там също беше заложена тази тема за българските шевици. Във всеки един от броевете допълваме и развиваме тази тема, защото тя е много богата и всеобхватна. Има толкова много трудове с наистина сериозни страници, които описват българските шевици, но аз се опитвам с няколко думи просто да запозная децата. В този случай говорим за предпазния характер на шевиците, тъй като има определени места, на които те се бродират, разбира се, които са свързани с изходите на тялото. Местата, които трябва да бъдат пазени, за да не влиза лошата енергия в тях. Това са врата, ръкавите, ръцете и долната част на ризите. Тук предполагам, вече използвате достоверни източници, за да може информацията там да е конкретна. Там нещата трябва да са сериозни. Като мога да ви разкажа, например, за кръста. Да. Нека да чуем. Да, кръста символизира началото на живота и двете сили, които са част от света и са част от самите нас. Силата, която гради и силата, която руши. Тоест баланса, който ние трябва да постигнем в живота. Как успявате това нещо да го представите с думи, които лесно да се разбират от децата? Как успявате една такава научна терминология, свързана с трудовете, публикувани за шевици, да го смелите по този начин и да го представите на децата? Трудно ли е? Ами, на мен по никакъв начин не ми е трудно. Смятам, че въпрос на някакъв усет, а също така и колкото по-тесен специалисти в дадена област, толкова по-трудно ти е да използваш достъпни думи. Затова аз като човек, който не съм специалист, не съм етнограф,
много по-лесно възприемам тази информация и знам как да я разкажа на деца, защото аз самата общувам с много деца, освен че имам свой. Какви ще са идеите за следващото издание на Българознайко? Следващото издание ще е малко по-специално, защото то ще е конкретно за Антарктида. Една цяла книжка. Тоест да чакаме новини от там. Да. Добре, благодаря ви за този разговор. Това, уважаеми зрители, беше Виктория Петкова. Останете с програмата на телевизия СКАТ.